С чаша вино гости и журналисти се събраха пред столично кино за премиерата на холивудската лента "Непобедимите две". Света на екшън звездите ни потопи реквизита от лентата – военни джипове, пушки и гранати, които бяха наредени пред входа на киното. Лошите момчета на Холивуд – Брус Уилис, Джейсън Стейтъм, Силвестър Сталоун, Арнолд Шварценегер, Ван Дам, Джет Ли и Чък Норис липсваха, но пък гостите бяха посрещнати от мускулести мъже, облечени в същите костюми, носени от екшън звездите. В лентата има и българско участие. На партито обаче се появи само Саня Борисова, която, както останалите българи, има епизодична роля. Устата също уважи събитието. Той има повод за гордост, тъй като неговия дует с Азис точно така звучи в една от сцените в "Непобедимите две". Как те кара да се чувстваш този факт? На първо място изненадан. Общо взето обяснение за това нямам, защо нито ми беше дадено, нито съм искал. Просто получих телефонно обаждане, след това мейл, помислих си, че нещо, някой, как да кажа, спекулира с името на филма. Направих си собствена проверка, аз и моят екип. Разбрахме, че като ми изпратиха договора, че е сериозно. Не знам, няма обяснение защо е това така, но се радвам, разбира се, и сега ще ми е любопитно да видя как са го използвали. А от кого беше обаждането? Сега дамата се казваше Селена, не мога да се сетя фамилията й, обаче тя отговаряше точно за озвучаването на филма. Помисли ли в началото, че това е шега? Да, нали това ти казах. Аз помислех, че защото те ми казват, искаме една ваша песен за един американски филм. Коя песен, за кой филм, не стана ясно. И аз исках подробна информация, когато я получих вече, в 5 часа сутринта се прибирах от участие и се бях пинал. И дали като видях, си викам, чакай сега, утре ще го проверявам това нещо, някой се базика с мен. А може ли да издадеш кой от екшън актьорите ти е любимец от "Непобедимите две"? Тук са, де-факто са много, защото с повечето от тях е свързано на моето детство, както и на много мои връстници, но определено Уилис ми е най-любим като филм и като актьор, а иначе Сталон и Шварценегер са си класика и лично аз се възхищавам на тези години, как се осмеляват да правят такива филми.